Ела, мамо, боли го кракът. Добре, боли го крака. Снимам те. Ела себе си снимай как гледаш. Няма. Колко вода има, ела виж. Виждаш ли? Трябва да се смени водата на телетата. Айде да сменим. И вътре ни пият. Там. Кой Маркоч? Карай на друг. Опа! Те са пуснали водата, аз не чувам. Пуснали водата? Водата не се вижда, но се чува в момента. Я да погледна. Баща ти виж къде да... долу горе, да. Има ли още? Еми, ти преценяваш. Аз не знам. Зарече си. Тук има една стрелка и тук е щупено. Натискаш да влезе паницата Добре. и после дърпаш, Браво. тук има щупено. Добре. Натискаш го отвънка, влиза, дърпаш да се заключи. Трябва да штракне. Добре. Много има още едно главно, айде. Къде отиваш? Ще измисля какво да е то. Добре. Всичко. Имам пише на небето. Бавно ли се движат много? Да. Виждаш ли? Да, виждам ги, да. В очакване на трактора сме. Къде? Ето. В фермата. Осман, сервизния и трактора отзаде. Как изглежда? Да. Виждаш ли го трактора? Зелен. Ето го. Честито! Пристигаме! Добре дошли! Добре заварили! Радваш ли се? Да, много.
Да. Чисто нов. Добре. Да ви е Чисто нов чистито. трактор, чисто нова крушка. Да. Оглеждаш, снимаме. Трактора ви е оборудван с 4-цилиндров двигател, който е почти 3,9 литра обем. С скорост на кутия паваше 60 на 60. Това, което означава 5 основни диапазона, 3 скорости под товар и бързи, бавни, пълзящи, супер пълзящи. Трактор е оборудван с компресор. Да. Имате 3 хидравлични извода, 3 двойки. Имате изводи за компресор. Имате управление на калниците и на двата калника. И отляво и отдясно. Трактор е идеален, с универсален за едно стопанство. Чудесно. Ясно е, като си скараш книжка, ще го караш после. Шаделен и друг ще го сменим, ако трябва да искаш. С по-голям после, по-нататък. Работен за ключа ви. Това е втори ключодържател. Шапка на фирмата ни Eritrade. Благодарим. Втора шапка лятна. За тенис. Да. И тениска на Доесфар. Вау. Благодарим много за подаръците. Да. Благодарим, че се доверихте на нас, на Eritrade и на Доесфар. Ако не се справиш, какво не пали? Тя ли? Седалката си оправя. Тя ли? Какво правиш? Климатика. Виж, това ми хареса, че има дръжка за втория човек, откъде да се хвани. Завърти. Я, чакай да видя. Отдъбе. Хареса ли? Много е напред в лона. Трябва да мина малко по-напред. Почти шум няма, а? Съдай. Новия ни трактор. Ти направо го хвана като орел. Отидохме да го караме. Ай, сьопа! Я да видим? Я? Шапката? И ти ще можеш, мама. На слънце, за слънце. 9%. Ела, тук си. Аз ще се насам. И едното така ли? Айде! Не, Зара. Ей, Виж Зари! как се опъва. Салпово е. Зари, Хайде, лъжи номер 2. Той е де. Аз ще имам на валюка. Много е добре. и следващия ден ще приемем пилета. Само трябва да погледна дали печката работи и имаме пелети. То само един чувал има. Трябва да докараме пилети. Тук тази врата защо е затворена? Направо пушек вътре, много е горещо. Едва влязох. Да не изстива печката, добре? Да, защото да не се изразходва допълнителна енергия,
За да топли себе си, ами да топли халето. Разбрах. Да не топлим навънка, да топли себе си, а да се топли. Заради това е топло и заради това е вътре. Трябват ли пелици? Еми да, трябва. Трябва, да. Трябва. Добре, трябва. Добре, трябва. Шезлонг ли купихте? Това си го по стията. Ще ги виждаш ли? Пари са за дръжките сега? Пари са, защото ще я пусна заради той. Тук трябва тежък човек. Сега първо пелет да докарам, защото няма да се нали? Откоша ли бадама бонго? Откоша ли? Що не служи една камера зад? Ай. Посмаш пик човека ставим нафта ли? Да. Българска работа. Единия работи, другите се подпират на лопатите. Аз ще затворя капак. Добре. Сега Бонго зарежда, ти ще затвориш капака, Османага, Той държи фунията. Тухито, какво прави? Отека. Отека, дали правилно прави всичко? Един капака слага. А Османага, да не им е скучно. Младежкия хълм. Днес в този му крици и му палото ще бъде сложено плодно, ще бъде зелено принасено. Утре ще докарам още 2 и ще останат 5. Като искаш утре да ги докарам всичките и... Иначе няма да не сядат. Добре, вече чак състои ли се вдига? Айде. Ако се ремонтира този трактор, дали ще тръгне, дали ще работи? Няма да стане. Бека се вейте. Вау! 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 Ау! Доматиха ми отива на празно. Що? Защото се отворила прозорец. Давай, чикай. От това сега да ще сложи там сега, те скачат останаха. Най-накрая приключихме с приемането на пилта и вече се прибираме вкъщи, изморени, изпотени и доволни от деня. Айде! Айде, чао.